Чаках този момент 7 месеца да се завърна на терена и да съм в Левски. До момента тренировките вървят нормално. Първата седмица беше много добра, имаше много тичане, но имаше и футбол. Ще имаме повече време в Австрия, но до момента всичко е наред. Очаквам да изградим основа с новия защитник и да не допускаме голове. Ще видим как ще се чувствам. Ще построим добър, дисциплиниран отбор. Имаме само една седмица заедно, но за момента всичко изглежда добре.